Мемориалният турнир по лека атлетика в памет на Цветанка Христова ще се проведе на 20 април. Основни организатори на събитието, което се провежда за втора поредна година, са Българската федерация по лека атлетика и спортен клуб Юниверсал. Надпреварата ще е за деца, юноши, девойки и младша възраст, като освен представители от България ще има участници от Сърбия. Цветанка Христова е родена на 14 март 1962 година в град Казанлък. Първият значим успех на нашата атлетка е през 1982 година, когато тя става европейска шампионка. През 1991 година Христова печели световната титла от първенството на планетата в Токио. На олимпиадите в Сеул и Барселона нашата дискохвъргачка взима съответно бронзов и сребърен медал. Освен това тя има и трето място на световното първенство през 1987 година и е втора на европейското през 1986 година. Като треньор Христова откри за голямата атлетика Кольо Нешев, Румяна Карапетрова, Даниела Тодорова и още много от младите таланти на българската лека атлетика.